Здравейте, дримъри! Тези от вас, които ме познават, аз съм Ивана и е време да ви разкажа малко повече за 11-та гестационна седмица от моята бременност. Ако сте следили тази поредица от видеа, вече знаете, че започваме първо с обзор на това какво се случва с нашата бебче. А именно, малкото човече е вече колкото малка смокиня, тежи 8 грама и с дължина от 4,4 до 6,1 см. През тази седмица човечето в теб се движи с плавни движения и дори често хълца поради формиращата се диафрагма. Кожата на бебето вече не е толкова прозрачна, а на малките пръстчета на ръчичките и кръчетата порастват първите нокътчета. Цялото малко телце е покрито с мек мъх. Все още външните полови белези не се различават, но отвътре те вече са оформени. Лицето му е вече оформено, както и вратлето. Очите и ушите бавно се доближават до окончателните си места. Хлепачите са все още затворени, затова и това ще е така до 6-я месец. Оформени са и 32 зъбни пъпки. Телцето на бебето леко се е поизправило, а мускулите му почти постоянно са в движение. Бебето реагира с учестени движения на всякакви външни дразнения през коремната стена. Много вълнуващо. Бебчето вече е доста по-голямо, отколкото в първите седмици. Спомнете си как беше в 4-та-5-та седмица и сега в 11-та. Само за толкова кратък период, колко много промени, колко голямо израстване. Изобщо, направо си и цял човек. Как протече моята 11-та седмица? Моята 11-та седмица протече малко притеснително. Не защото нещо лошо се е случило, а защото това беше седмицата, в която имаше голям период от последния ми преглед при доктор Пресенска до прегледа ми при доктор Михова, който също беше скрининга, който ми беше направен. Днес всъщност се прибрах от този скрининг и реших да запиша това видео. По нейни изчисления съм в 11 седмица и 5 ден. Аз пред приложението ми съм 11 седмица и 6 ден. Да се доверим на доктор Михова. Как протече 11 седмица? Освен нормалните неща, като от време на време болки в кръста и корема, пулсирането в корема от време на време също го усещах. Гърдите ми са леко пораснали, вече забелязвам и Боби забелязва промяната в тях. Знаете, че аз по принцип си с малък бюст. В момента някои от сутените ми вече не ми стават, а пък има един, който нося нон-стоп, само го пера и го обличам. Той е отечен, те ми е по-скоро като потниче и е дантелен. В него преди имаше подплънка отпред, сега съм я махнала и ми е точен. Надявам се да ми става още известно време, но за момента това е голямата промяна, която усещам и зърната ми леко са се променили. Съжалявам за твърда личната информация, но предполагам, че ако сте бременни в момента и вие забелязвате подобни неща. Кафявото ми течение по-скоро изчезва и се появява от време на време, съвсем лекичко, но пак се опитвам да не го мисля много. Знаете какво ми беше казала докторката в предните серии, в предните седмици. Като цяло имам едно основно притеснение и го споделих днес с доктор Михова, а именно, че аз получих кръвотечение в 4-та и в 8-ма седмица и сега наближавам 12-та и леко се притеснявам да не се случи нещо. Тя ми каза, че няма как да ми гарантира нищо, също както доктор Пресенска, но пък ми каза, че няма за какво се притеснявам. Днес на прегледа всичко беше чудесно. Скрининга всъщност представлява комбинация от два теста. Единият е този преглед с видеозон, в който преглеждат бебето. Най-после, между другото, не знам дали съм ви казвала в предните видеа, но до този момент винаги са ме гледали с вагинален ехограф. През двете ми почти години лечение в клиниката всичките ми прегледи са били с вагинален ехограф. Аз вече толкова бях свикнала с него, защото имало месеци, в които ме преглеждаха по няколко пъти седмично, че ми е като добър ден. Но затова днес за мен беше голяма промяна да ме гледат с коремен ехограф. Бебето е точно колкото трябва да е голямо, всичко е развито чудесно, всичко изглежда прекрасно. Доктор Михова беше много мила, показа ми всички органи, разказа ми всичко за кръвотока, за сърцето, за мозъка. Много неща ми разказа и беше много мила, прекрасна. Много съм благодарна, успокои ме много. Имах нужда от такова нещо, имах нужда някой да ми разкаже малко по-подробно, да ми го покаже, че всичко е наред. Втората част от изследването е кръвно изследване, за което ми взеха кръв и ще ми бъде готов резултата чак другата седмица. Едва тогава ще знаем финално какъв е резултат от нашия биохимичен скрининг, който включва няколко измервания, които се измерват при бебето.
нослето, нохалната гънка и още някои неща. Моята възраст също се взима предвид и изследванията на два хормона, които се правят при взимането на кръв, като на основата на тези три фактора се прави математическо изследване и получавате статистически резултат каква е вероятността вашето бебе да носи някои от хромозомните аномалии, които са най-често срещани. Синдром на Даун, Патал и още един-два. Така че, надявам се всичко да е наред. Според доктор Михова, за момента сме съвсем в норма и нямаме място за притеснение. Ще изчакаме да видим и резултатите от кръвните тестове. Тогава тя ще ми се обади да ми ги съобщи и да ми каже дали всичко е наред. Надявам се всичко да е наред. Днес на прегледа ми доктор Михова прекрати приемането на прогестерон инжекционно. Така че съм една идея по-щастлива от обикновено, защото вече няма сутрин да си слагам инжекции. А пък останалите лекарства, които приемам, ще намалим през следващите седмици, когато вляза в 12-та, тъй като, както ви казах, края на 12-та по-скоро, тъй като днес съм 11-та и 5-ти ден, значи другата седмица по това време ще съм 12-та и 5-ти ден. Горе-долу тогава прекратяваме и останалите прогестеронови препарати и ще остана само с хранителните добавки, което е окей за мен, защото аз лично до сега съм се успокоявала, че приемам някакви неща и се радвах до някъде, защото имах нещо като опора, която ме крепи, че всичко е наред. И свикнах, общото свикнах с тези неща и ще ми липсват може би до някъде. Инжекциите едва ли, но ритуала ми с сутрешната шепа хапчета и вечерната ми шепа хапчета ще ми липсва. Какво друго? Обзето така протече скрининга, доста е вълнуваш, продължава около 30 минути. Както ви казах, докторката, която го проведе при мен, беше много подробна. Даде ни и прогноза за пола. Ще може да ми го потвърди при следващата фетална морфология, която се прави между 16 и 20 седмица. Тази сега се прави между 11 и 13. Аз съм 11 и 5 ден, така че съм точно в срока. Така че след около колко седмици? 5-6 седмици до 7 някъде ще знам и със сигурност пола на бебето, който ще ви разкрия малко по-нататъка. И да, много съм щастлива днес. Много се радвам, особено след като имах някакви такива епизоди предните дни, в които симптомите ми изчезваха и се притеснявах. На сметка на това пък тази 11 седмица ще запомня с това, че това мое усещане за махмуру, което имам всеки ден и което изчезна за кратко в 10-та седмица, сега няколко вечери подред се засилва супер много, ми става много неприятно и почти усещам като гадене, ма такова много неприятно и се очудвам като цяло, защото според това, което съм чела в интернет, нали, съм много информирана, в повече случаи около 12-та седмица симптомите, особено тези по-тежките с гаденето, изчезва при мен нещо, като че ли се позасилиха. И е малко странно, но не е постоянно. Не всички вечери. Две вечери ми се случи да ми е така лошо и да се чувствам супер странно. Цялостно се чувствам странно и че ми се гади. И не знам как да ви го обясня това усещане. Не съм повръщала, слава богу. Всичко е точно за сега. Нямам нищо против тези усещания. Напротив, приемам ги с благодарност. Както ви казах, това е нещо, което отдавна съм мечтала. Няма да се оплаквам в никакъв случай. Но е странно и това исках да допълня от предната седмица, че понякога тези симптоми изчезват, понякога намаляват, понякога се увеличават. И не е свързано само с това кога съм гладна, защото знам, че много жени става лошо, когато са гладни. Не, напротив, аз сутрин ставам супер гладна, прегладняла и изобщо не ми е лошо. И това е още от първите седмици, когато ви казах, че имам махмурук. Сутрин ми няма абсолютно нищо, но пък понякога вечер ми става лошо, което е странно. И да, няма общо за сядането. Този мой махмурук, който го усещам, изчезва когато се храня и малко след него. Обаче след това се връща. Така че дори когато съм се наяла, пак така се чувствам. Така че не мога да го определя точно като нещо свързано с храненето. Официално тази седмица корема ми изглежда ето така. Една идея по-голям изглежда, но отново мисля, че е подут. Отново мисля, че съм просто подута. Просто много ми се иска да величи вече, много искам да имам коремче. Докторката днес ми каза, че тъй като съм по-слаба, има вероятност да усетя бебето по-рано. Така че стискайте ми палци, ще ви държа в течение. Това ми е много, много голяма мечта да усетя бебчето. Се надявам да ми се случи
възможно най-скоро. Знам, че по принцип се случва едва към 20-та седмица, ама аз се надявам, че тя като ми каза по-рано 18-та някъде, 17-та евентуално. Ще видим, ще ви държа в течение. Така че това са нещата, новините за днес. В клиниката е забранено да се снима. И днес попитах отново дали мога да снимам, тъй като и Боби много иска да види всичко, и Боби много се вълнува. Милия толкова изолиран, нищо не вижда, нищо почти не чува, само гледа снимки. И така някакси не може да си го представи. Та днес попитах докторката дали мога да снимам по време на това, което тя ми показва, защото тя ми показа супер много неща и съм сигурна, че на Боби много щеше да му хареса. И много съжалявам, че в момента положението е такова и той не можеше да е с мен в кабинета, защото съм сигурна, че щеше да му е много интересно да види всички органи, телцето, личицето, всичко. Просто да, представям се той как би се вълнувал също като мен. Да, въпреки, че не ми разрешиха да снимам в кабинета, ми дадоха повече снимки този път. Сега ще ви ги покажа. Главичка, ръчички, всичко му видяхме. Просто вау, наистина. Вау. Не ми личи, че съм бременна. Бебето е 7-8 см или 10 или колко е. И въпреки това всичко има вътре. Всичко е готово, голямо, развито. Голямо не. Малко е развито, но си функционира като човек, като голям човек. Аз съм просто впечатлена. Освен много снимки, докторката беше така добра да ми запише няколко кратки клипчета, които ще сложа някъде тук, за да ги видите как мърда и се движи. И да, много щастлив ден беше днеска. Надявам се така да бъде и занапред. Нямам търпение до следващия ми преглед, както ви казах, това, че съм с репродуктивни проблеми и ме преглеждат по-често от нормалните бремени, ме разглези много. И сега, като знам, че следващата ми фетална морфология е чак в 16-20 седмица, аз съм едва 11-та. Един месец! Не знам какво ще правя. Тук искам да отбележа нещо много важно, а именно сега съм в края на 11-та седмица, почти в 12-та. Искам да ви кажа, че са минали 8 седмици почти откакто знам, че съм бременна. Тези 8 седмици се равняват на месеци, ако не и година. Имам чувство, че от година вече знам и крия и не знам. Имам чувство, че тия първи седмици минават супер бавно. Не знам дали при вас е така. Напишете ми коментар, споделете ми дали вие се чувствате така. Може при вас са минали така? За мен преминаха дълги, тягостни дни и безпокойство. Мисля, че с това ще запомня първия триместър. Дай Боже, следващата съм по-спокойна. Това е всичко за днес. Това исках да ви споделя и да ви покажа днес. Надявам се, че ви е било интересно и полезно. Както обикновено, не забравяйте вие да напишете в коментар долу как е протегла вашата 11-та седмица. Личало ли ви е вече? Защото много жени им личи. Аз явно, защото съм по-слаба и не ми личи изобщо. Затова ще радвам вие да ми споделите кога на вас ви е проличало и кога да очаквам коремчето. Най-после. С това слагам край на това видео, защото няма смисъл да го правим по-дълго, колкото е необходимо. Ще се видим отново следващата седмица. Чао, чао!